Здравейте, приятели! Аз съм Мария Димитрова. Добре дошли на канала ми. Днешното видео ще бъде тренировката, която ви обещах от предния влог. Можете да го гледате, ако не сте го гледали. Ще оставя линк долу в описанието. Тренировката е комплексна за дупе и за корем. И това, което ви е нужно, е само един ластик и вашето собствено тегло. Може да си я правите вкъщи, за да не използвам думата карантина. Може да си я правите в домашни условия. Моят треньор, както и във влога, ще бъде Анилина Димитрова. Може да я последвате в Инстаграм. И тя ми даваше напътствия през цялото време. Занимава се със спорт 15 години и имам страшно доверие. Това реших да направим това видео точно с нея. И ако искате да видите тренировката, останете с нас до края и изгледайте това видео. И ако ви хареса, не забравяйте да дадете палец нагоре и да се абонирате за този канал.
две, едно. На три. На три сме, бе! Три? Той ти не събри. Аааа! Чики!